какво това събитие в живота на Божията майка и на нейните родители е толкова важно и съществено за живота ни като православни християни, за живота на църквата. Светата църква е определила един от големите богородични празници да бъде именно този, въвеждането на малката Мария в Йерусалимския храм. На друго място, както в доклада на празника се пее, че Светата Троица се въвежда в храма, да бъде и да стане истински одушевен храм на Бога, то това не се е случило случайно, не се е случило как да е, без особения Божий промисъл и без съзнателното участие и на светоправените творци Йоаким и Анна и малката Мария, възрастваща в вярата и в добродетелния живот. Не е случайно това, че в живота на светите праведни творци Йоаким и Анна Господ толкова дълго е задържал да ги дари с многожеланото чедо, многожеланата рожба. В техният огнеж за Господ да ги дари с рожба, ясно се вижда огнежът им да получат Божието благословение. Огнежът им, стремежът и към Бога, вярата им в идването на Спасителя. Защо не само обикновената семейна радост от раждане на дете ги ръководила? Защото ако с раждането на детенце би се изчерпало тяхното желание, биха били напълно удовлетворени. Най-напред те едва ли щяха да се запазят такава дълбока старост в безпорочен живот, да се опазят в непокладна вяра в Бога, в уважение и съпружеска вярност един към други. И особено след като Господ би дарувал с чедо, може би било голямо страдание за тях да се откъсне тяхното детенце, когато напълно, за да върши 3 години и да го заведат в Божия дом. Защото ако бяха се стремели това в техния дом да се огласи от детска лъч, то това събитие би било така по-скоро тъжно, раздялата с малко детенце, колкото, тъй както и в Псалмите Свети цар Давид 1000 години пише това събитие, как дружки върват заедно с нея, водейки в това така радостно шествие. Но разбира се, че големият огнеж на свети праведни богородци Йоаким и Анна да участват в Божия план за спасението на света чрез раждането на Спасителя, раждането на Месия. Това е била скръбта им, че са лишени от това благословение и те като всяко едно израилско семейство, в които всяко едно се
надявало, очаквало, че от потомците им ще се роди Спасителя на света. Това е била страха на свети праведни отци и Ян. И когато след толкова години на страдания, от една страна, но от друга очистване на сърцата им, когато там не е останало непросветено място в сърцата им, не е останало място за робост, за недоволство, за недоверие към Бога. И когато, въпреки съзнавайки своето усърдие, съзнавайки своята вяра от човеците, особено в Храма, когато свети Йоаким получи този упрек, че поради греховете на Бога, които му дарява рожба, не е достоен да принесе жертва, ето това съвършило сърцето. По същия начин света Ана, но тогава, когато